Тук от кутията ще взема, защото в хладилника е малко трудно да взема. Върху скарата. Фракна ми чинията! И здравейте, хора! Имате само 3 секунди. 1, 2, 3. Аз съм Андрей. И аз съм Сашо. И днес ще играем на One Armed Cook Henry's Hot Dog. Затова започваме. Надявам се да успеем. Ти как мислиш, Сашо? Ще успеем ли? Може малко да разсвърлим нещо, но айде ще се справим. И аз така мисля. Добре, започваме. Хай. Мислята ни е да ни дадат $125 общо всички, да измиме 5 чини, да фърлиме букука, 16 неща в букука, сиромишките ще се броят и нещо друго. Трябва да направим 2 кремвирша. 2 кремвирша. Добре, аз правя единия, ти втория. Тук става гъчканица. Само кремвирша. Взема една чинийка. Готово ми е кремвирчето. Сега, на кой трябва да го дам? Ето е на този сосич. На него му хареса. Разгеле. Харесал му е. Подготвям си чинийка. Какво следващо трябва да готвим? Я да погледна. Не. Тези хора... Не. Тези хора могат да се вземат. Този иска... Това на сосичен бред не трябва да се реже хлеба, а на хот-дога трябва да се... Добре. Аз ще направя това, където не се реже хот-дога. Добре, ще направя хот-дог. Пише, че още сурово. Ще изчакам да се изпече. При теб колко ароматно се получава. Къде сте? Помежду другото, аз разсвалих малко кетчупа. Кремвирче е вече готово. Само трябва да изчакам да ми стане готово хлебчето. И всичко ще е прекрасно. И режеш. А тези двама искат... И двамата искат сосичен бред, демек с хлеба и хот-дога, с кремвирша и хляба, където не трябва да се реже хляба. Окей, ще направим всичко да е прекрасно. Така мисля поне. Добре, трябва да поръчаме малко сосичен хот-дог бред, защото ние буквално вече почти нямаме. Ние имаме колко? Имаме... Не мога да видя колко хлебчета имаме. 3 хлебчета и 2 кремвирша. Ето дойде ни и доставката. Сашо, ето ни хлебчетата. Сега ще донеса и кремвирчетата. Ай, тръгвай. Сега ще трябва... Направи другия сосичен бред, че остават още 50 секунди. Аз ще правя хот-дог. Добре, слагам едно кремвирче, чакай. Ето тук от кутията ще взема, защото в хладилника е малко трудно да взема. Добре, чинийка, бързо ще ми изгори всичко, Сашо. Чинийка! Сашо, сви се! Дай ми чинийка всъщност. Да ти дам. Give me the чинийка. Ето, взех си. Не хвърляй. Храната не се хвърля. Аз се опитах да ти дам чиник. Ти сложи чинийката вътре в това. Ти сложи чинийката вътре, смисъл в това, върху печката, върху скарата. Фракна ми чинията. Хвърчи всичко. Сашо. Ето ти е един. Да. Thanks, no problem. Някой още иска ли нещо? Заповядайте. Тук са най-хубавите. Какво ме буташ, бе? Тук са най-хубавите хот-доци. Да. Добре, аз мисля, че ще успеем да си направим мисиите, защото за сега вървим доста добре.
Не. Те. Пау. Па. Добре, няма значение. Идват. Това го хвърли. Къде фръкна пожарогасителя? Нищо. Здравейте, плешивчо. Какво искате? То си иска сосич. Моя иска сосич. Кренвирче. Ще иска кренвирче. Сашо, Аз скочи. Падна на земята. то тук му се пече на чинията. Супер си ми служил чинията. Секунди правил. 5 секунди правило, да. Добре. Тези нямат пари и затова си поръчали просто кренвирши. Заповядайте. Малко ми е интересно, 4 лева струва един кренвирш. Това според мен е много. Трябва да хвърлим някакви мишки в букука, защото виж мисиите ни е тука. Аз знам какво ще хвърлим. Ще трябва да я всички кренвирши ги сложи в ето тук да ги наредим и ще изхвърля кутията. И така искам да направиш и с другата кутия. А сега хоп, хвърлих. Хвърлих на букука. Да, другите чакат. Сега трябва да изчистим и второто. Хоп. Не кутията не ми трябва. Трябват ми хлебчетата да изкарам. Мишки. Мишките ги взимай, мишките са важни. Ауф. Ако сте нови към Андрей канала, абонирайте се и лайкнете това клипче за още контент. Защото ако не го направите, ще ви изядат мишките от One Armed Cook. Затова това е опасно. Те само ядат кашкавалчета. Ма тук няма кашкавал. Тогава ще изядат тези, които гледат клипчето, без да са се абонирали. Добре, какво иска този? Аз ще правя сосичен бред, защото е по-лесно. Аз ще правя plain hot dog. Бим, бам, бум. Тук му изпразнихме хладилника, сега е време да го затворим. Взем си една чинийка от земята. Нали не са минали 5 секунди? Всъщност са минали, ма няма да обърнем внимание въобще. Защото ние тук не сме ресторант Мишлен с 150 звезди. Ние сме двама олени, които се опитват да готват. Най-много са ето тези двамата. Ето тос и тос. Единия плешив, другия черен. Не, тук па има един плешив и верно ето този верно е черен. Окей. Трябва да си наредим най-накрая тези чинии, защото те са или на земята, или стоят безпомощно в мивката. Една чиния ще изхвърля. За какво трябва да Що те мръсна? Ти изхвърли Ние не можем да поръчаме чинии. Въпреки че 4 чинии са ни напълно достатъчни. Айде да бъдат 6. Тогава колко са? Един иска само кренвирш и другия хот дог. 3, 4, 5, 6. Един иска кренвирш и другия са и другия хот дог. Аз ще направя кренвирш. Не. Аз правя кренвирша. На ти хлебче. Добре. Аз вече имам хлебче, няма нужда. Дип. Ето ти един кренвирш. Не ми трябва, аз вече съм си сготвил моя. Ето сосич, на. Вкусно ли беше? Да, не в мангал. По принцип, сосичен бред са най-поръчваните неща тук в ресторанта. Ето ти измит кренвирш. Защо хвърляш? Тук има и мастърд. Добре, аз ще правя хот-дог, защото клиента иска хот-дог, а клиента винаги е прав. Ма не и ние, защото ние сме криви. Успях.
Нашата цел е сега, за да не гръмнем кухнята. Защото тук, като гледам за сега какво става, кухнята няма да е жива до края на клипчето. И също се абонирайте за моя канал, иначе нищо няма да стане. Просто ако искате се абонирайте. Линка е долу в описанието, да не забравите. Но аз не съм ви казал. Шшш. Добре, айде да продължаваме към клипчето. Плей на хот-дог. Направи хот-дог, аз ще правя тези хот-дог. Ние трябва да направим още 3 хот-дога. Също ти ще правиш Аз 2, мога- аз ще правя 1. Защото ме Аз мързи да мога да правя. му бия на този шамари. Ей, мръсна е После- чинията, що не си я измил? Ето сега я измих. Аз мога да направя на този плешивче шамари. Аз винаги преди да им дам на хората каквото и да е, им правя един шамар. Хоп, чуф. Аре, чао, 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 чао. Айде. Къде ми е ножа? На земята. Не, Ако моя е искаш на се- земята, ти си ми го хвърлил там. Ако искаш да пробваме нов мап. Добре, хора, сега с едно пляскане ще се преместим при друг мап. И хора, преместихме се в Италиано пицария, в която пак някакви плешивковци ще обслужваме. Този път не са, но Сашо е. Ще правя пица моцарела. Аз какво да правя? Аз тогава дявола ще правя. Мия море. Направих пица соса. Айде. Сега това трябва да стане плоско. Защото иначе е кръгло. И тъпо. Ъть! Сосче... Да правим Аз си- моцарела и дявола. Моцарела и... Пеперони. Това дявола ли е? Това е прошуто. Ето дявола. Хоп. Трябва ми чиния. Я оставя на чинието тук, къде я фърля. Но в замяна ще ми дадеш ето и нещо, в което ти е в ръцете. Чао. Хит. Ето ти и пица моцарела. The food was great. I don't give a shit. Добре, сега чакаме пицата да стане готова. Тя помежду другото стана готова. Тези искат... Двамата Хоп. искат пица прошуто. Ти направи тогава 2 писи прошуто, защото аз съм прекалено бавен, че да направя нещо много. Хоп. Сложих я. Успях някак нещо да сложа. За къде е дяволата? Аз за тука. Извинявай, че се забавих. Аз просто съм бавен. Wonderful flavorful. Не, аз английски не разбирам, ще ми извинявате. Wonderful flavorful. Май така Върнам пишеше. пицата. Знаеш какво? Ти приемаме поръчката, аз отивам да поръчам нещо. Окей. Хляб, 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 хляб. Готова ми е пица, Саша я фърля в чиния. Чинията... Да. Ще Също тази сервираме пица е така, сурова. Не е сурова, this isn't what... Защо държиш моцарелата и прошутото при тебе, бе? Сашо, идвай тук на земята, ти оставам това, кашоните, а ти ще трябва да ги вземеш и да ги освободиш, аз ще ги хвърля. Само, че си направи поръчките, защото поръчките са най-важни. Защото днес после ще ни усърят и ще кажат: "Ей, защо не сте ми направили поръчката, няма да ви плата ни 1 лев. Хо-хо-хо." То сме с гази, Ей! То сме с гази. Сашо, доставчика ме с гази. И. Самина, вака, вака, самина, зангалила, За Бога, защо не мога да сложа... Една чиния може ли бързо, че остат още 54 секунди? Чиния. Оп. Двама.
Айде, Добре. ще стане. Аз отивам да нося Бори. останалите неща от доставката, защото те са доста много. Хит! Оп. Тук не предлагат ли в доставката еспресо макиято? Нека да изчезна. Пицата пана на земята изчезна. Да не си я Заповядай, хвърлил Мичо. в коша. Не пана в Йоп. Юху, хвърли го пека. Въснах се от стената. Аз ще изхвърля туз. Изхвърляй. Също ще изхвърля и това. Защо са ни толкова много неща за Бога? Нищо. Ти колко бързо направи всички поръчки? Защото има още реди. В смисъл. Айде де. Айде теб те чакам бе. Пица моцарела, т.е. пица дявола. Защо пица моцарела и пица дявола? Знаеш какво? Той вече няма моцарела. Къде е тази моцарела? Аз съм поръчал моцарела. В смисъл, тя вече е в кутиите някъде. Виж, намери я. Ето, тук има моцарела. Знаеш какво? Ти прави, аз ще сервирам. Заповядайте в най-хубавия ресторант. Аз съм Патриция от Hell's Kitchen. Само че аз не готвя. Готви Сашо, майстора. Ти си майстор. Мерси. Значи аз съм Патрицио майстора. Улелей! Сега италианска музичка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Филипс. Я какво ще сготви Филипс в тази фурна с дървет. Това даже не е Филипс. Това не е Филипс. Това е някакъв таванус. Горе от тавана отива тази печка. Какво ми готвиш, Филипс? Я Готви види ти сега. пица. Каква пица е това? Браво, бе! Пица моцарела. Браво, бе! Браво бе, Сашо. Ами чиника. Аз моля ли да ви запаля тази звещичка? Чиника може ли? Ми аморе. Хора, тук има някаква врата. Тази таинствена врата. Сашо, аз съм сервитор. Викай ме като стане готово. Викай Патрицио майстора. Пак чинията. Хвърляш я в коша. Хвърляш я Не. гаранция в коша. Не, тя падна ето тука, а не ето тука и изчезва. Ето тук на земята има две чинии. Или нещо сме бавни, или верно тук има някаква аномалия. Сашо, мишките ще дойдат да изядат всичко. Не го слагай Хвърля на нещо. земята. Хвърлям нещо в лукулка. Сашо е най-добрият шеф-готвач. Той е по-добър от Патрицио. То не че нещо може Патрицио, ма нищо. О, дойде ни доставката, въпреки че не съм поръчал нищо. Сашо! Ти ли си поръчал нещо? Какво? Ти ли си Сашо, защо толкова много неща си поръчал, Патрицио? Поръчал съм просто нещо за всеки случай. Фиу! Ти просто го взима и аз ще го хвърлям. Фиу! Ить. Чакай. Чай, ще ритъм топка. Оп, Аз ще игра на оп. Стари града. Фиу! Айде бе! Фиу! Ела играй на футбол с мен. Правя краченци са. Бе, чакай, че аз се опитвам да ти взема доставката, па ти... Да не може да игра на футбол. No! Хоп. Хоп. Сашо, вземи си доставката, аз ти я хвърлям ето тук. Хоп. Тя връкна назад тази доставка. Аз игра на футбол, ела играй с мен. Добре, сега И идвам. вкарах го. Явно сме си... Какви 3 звезди? Ей, хора, видеото свърши. Ако ви хареса, дайте палец нагоре. Абонирайте се. Но ако не ви хареса, може да се отабонирате. На нас не ни пречи. И чао! Безплатно е.